Здравейте, пичове! Как сте днес? Пишете долу в коментарите как сте. Извинете, че дълго време не качвах. Просто, как ви съм, имах работа. Моите приятели знаят и моля ви, ако сте истински приятели, не пишете в коментарите. Така. Сега, мислим днеска да правиме, както сте разбрали, да запалим, ще направим някаква малка къщичка, като е тази. Тази щях да кача, но, знаете ли какво стана? Не ми дава, не ми разрешава нещо. Щях да го кача, започнах да го качвам и той... И аз мислях, че се качил и си го изтрих от галерията. И после гледам, не се качил. Затова сега я показвам. Това е лесна работа. Малка къщичка, която изглежда яка. Може да се направите както искате, без това отгоре. Само това е така си го добавих, защото ме кефише. И така. Сега тук малко ще го съкратя, докато започна до някъде къщата, защото иначе много дълго ще стане. Се връщам след една секунда. Здравейте. Значи до тук мислим още с 2 блока нагоре. Иначе ще е толкова широка. По-да пак ще е от TNT. Така повечето. 6 от TNT. И е така. Значи за сега е така. Не, мислим пода да го направим. Е така да е. Реде. Хоп. Хоп. Извинете за това, хора. Е така ще е пода. И ще се върнем след пак една секунда, като миналия път. Така, хора, това е къщата от TNT. Върхи и тук една вратичка. Така. Тук съм направил така, да си такова TNT-тата. Хоп, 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 хоп. Тук съм си направил една барикада, която и тук натискам този бутон и гледаме така. Знаеш какво? Го поправяме тук малко. Че иначе не се вижда хубаво. Така. Готово. Така се вижда по-добре, нали? И така. Се вижда по-добре. И започваме. Така. Сега гледаме. Всичко. Бам! Ай! О! Той е пробил и пода. Гледайте. Къщата TNT. Гледайте колко пещери намерих. Е така най-бързо си намериш пещера. И това ще е за хора от мене и бай!